Добър вечер, госпожи и господа. Започва предизборния диспут от студиото на БНТ във Варна. Той се излъчва по силата на споразумението, подписано между Българската национална телевизия и политическите партии и комитети, регистрирани за участие в парламентарните избори на 14 ноември. Предварително обявената тема за разговора тази вечер е моментно състояние и предложения за решаване на проблемите в икономиката и социалната политика, мерки за достъпно здравеопазване, политики за по-добро образование и насърчаване на културата, подобряване на околната среда. Двамата участници, които са тази вечер в студиото, разполагат с по 7 минути за отговори на въпросите. Кои са те? Добър вечер казвам на Светла Пенева, която е от листата на Български национален съюз НД, втора в листата за Варна. Добър вечер. Петър Низамов, който е независим кандидат за народен представител, издигнат от инициативния комитет Петър Низамов, Бургас. Добър вечер на вашите зрители, добър вечер на вас и на вашия гост. Предлагам, тъй като времето е кратко, всеки от вас да избере една или две теми, върху които да акцентира. Госпожа Пенева, разбрах, че има сериозен опит в двете най-горещи теми – образование и здравеопазване. Да. Може би ви имате друг афинитет, но коя от тези теми ще изберете като начало, за да представите вашата политическа сила? Като начало бих искала да се концентрирам върху темата на здравеопазването, още повече, че това е много болна тема в момента. Особено днес. Особено днес е ключовия ден, в който да се обсъждат много въпроси, свързани с това. Какви са вашите идеи за това, какво може да се направи от тук нататък в ситуацията, в която сме всички? Ситуацията, в която сме всички, е достатъчно тежка вече и утежнена, особено през последните дни, в които се взеха едни абсолютно ненавремени, неадекватни и недобре организирани логистично решения, на които в момента целият български народ отнася последствията. Само да подчертая, че аз съм медицинска сестра и опита ми е като такъв на човек пряко потопен в проблематиката с пандемията. Наблюденията ми са преки, те не са, опитът ми не е организаторски, той не е политически. Аз съм човек, който просто е в кухнята на нещата и който вижда, че това, което се случва в момента и което се налага на хората в момента, изобщо не е нормално. От практическата ви гледна точка, какво може да се направи? От практическа гледна точка ще се концентрирам върху наболелия днес проблем, така съвсем концентрирано на тема сертификати, зелени сертификати за достъп до определени места. Това, което вече може да се направи, е по най-бързия начин тази унизителна ситуация, която днес цял ден се разиграва с хората, опитващи се да отидат на работа, в съответствие с основното си конституционно право на такава, е да бъдат осигурени наистина безплатни антигенни тестове по местоработите им и да се командироват лаборанти за пробовземане, защото няма как хора да търчат из целия град, да образуват огромни опашки, което днес се видя включително и в лабораторията на клиниката, в която аз работя. Това е позиция, която ще защитавате, ако вашата партия стане парламентарно представена? Ние ще защитаваме много по-глобални позиции, много по-глобални, свързани с здравеопазването, но проблема хората в момента да бъдат улеснени, за да отидат на работа, е много голям, понеже говорихме за текуща проблематика. Тук е въпрос на дни. Днес много хора не отидоха на работа. Това означава, че недобрата обмисленост, мерките за взети в 8 без 5, както се казва, в момента причиниха всичко това. И хората, които го причиняват, трябва да си понесат отговорността. Господин Незамов, за вас знаем, че имате афинитет повече към социалните каузи. Това ли ще изберете като начало на представянето си или друга тема? Ами, това ще избера като акцент на представянето си, но моята програма обхваща почти всички сфери на обществения живот, като програмата ми е с, мога да кажа, решителни реформи в почти всяка от тези сфери. Първо ще започна с социалната сфера и образованието, което смятам, че е основният приоритет. Ще мина през темата Македония, темата за миграцията и темата за възстановяването икономически след кризата, здравната, икономическата и политическата криза, в която сме в момента.
На първо място социалното министерство трябва да бъдат изгонени всички НПО-та, неправителствени организации, защото, ще се обоснува защо, защото финансирането на мерки по плана за противодействие на насилието срещу деца, както и за усъвършенстването на специалистите за ранна сигнализация за това с средства от чужда държа, засягат основни точки на националната сигурност. И се създава впечатлението, че едни определени страни от Северна Европа се опитват да прокарват по този начин едни вече отхвърлени методи на работа в техните страни, които най-меко казано са спорни и имат дълбоки травмиращи за семействата последици. Нашата организация, аз съм председател на Български юридически комитет, с която 5 години вече се занимаваме с такива казуси, където деца се отнемат от бедни и годни добри родители. И ние и изнесахме и този факт, който е, че на бедни родители се отнемат децата поради бедност, въпреки че имат родителски капацитет, а на приемните родители се дават по около 800-900 вече, 950 лева на дете, на приемен родител на дете на месец, а с тези пари, ако бъдат подпомогнати самите биологични родители, те без никакъв проблем биха отглеждали децата си. За мен кауза е да бъде изрично упоменато в българското законодателство, че бедността не е причина за отнемане на деца. Тоест, по този начин ще бъде отменена тази възможност, която в момента социално подпомагане, може би мотивирани от грантове, извършват тази политика спрямо българските деца. Наблюдавали сме много такива случаи. Дори имаше един доста фрапантен случай в Смолян, където детето бяха го бройкали още докато жената беше бременна и докато е била в реанимация, още от ковиоза, го отнемат с смешните бутафорни основания, че тя нямала родителски капацитет, защото не го била търсила да го кърми, докато тя е в реанимация, а детето е в ковиоз. Впоследствие ние ворихме дело, върнахме детето, но... Корена, вие казахте, че бедността от бъдещите народни представители се очаква да отговорят на въпроса как да се преборим с бедността, за да не съществува това, за което говорите сега. Ами това е също част от моята социална програма. Трябва да се направят също решителни законодателни промени по посока на това, да се стимулира раждаемостта. Но да не се стимулира просто всяка раждаемост, а да се стимулира раждаемостта на гражданки, които са доказали честно отношение към образованието и към възпитанието на своите деца. Тоест да не се стимулира раждаемостта на маргинални общности, които са доказали своята необществена функция. Дори вредна функция за обществото. Да, вашето време вече е наполовина. Тогава ще мина набързо към следващите теми. Това е в образованието. Искам да бъде въведен час по родолюбие. Това е една моя кауза отдавна. Също настоявам в учебниците да бъдат преработени по този начин, че да бъдат затвърждани основни морални ценности сред подрастващите, защото имаме голям дефицит на морала сред подрастващите. Мисля, че въвеждането на час по религия би било такава мярка, като не искам да се приема това нещо, че аз съм набожен, религиозен фанатик, но вярата ни прави добри. Вярата ни прави добри и това имаме крещяща нужда подрастващото поколение. Тъй като наистина времето е малко, ще спомена другите важни реформи, които са залегнали в програмата ми. Първо, конституционно трябва да бъде приет закон за лустрацията на основа на Политбюро, Централния комитет на Българската комунистическа партия и управлява и министри в правителствата в прехода. Защото ние наблюдаваме как те си сменят имената, влизат в нови партии, но реално това са същите лица. Майя Манова, тя беше БСП, в момента се води партията на промяната. Татяна Дончева изкараха от ръкава, беше си изложила пред обществото, минаха 10 години, сега я варят, пак
Тя е промяната. Това не са промяна. Това са лицата, които ни доведоха до това положение. Ние имаме нужда от истинска промяна, а такава промяна никога не може да се случи, ако в България не бъде извършена тази лустрация. Може да е късна, но тя е абсолютно задължителна предпоставка за развитие на държавата. Тя е разликата между развитието на България и другите соцстрани, като Полша, Чехия, Унгария, които ни изпреварват с светлини години и състезават в момента по стандарт на живот с западноевропейските страни. Другото, да, което... може би да дадем думата, да, и на госпожа Пенева да каже малко повече за икономически, образователни и други идеи. И ще продължим, да, и с вашите след това. Благодаря много за предоставената възможност. Искам мъничко да се върна назад на тема здравеопазване и след това да направя прехода към образованието. Започнахме с текущия проблем за деня, който е проблем на много хора, но аз искам да започна от глобалната картинка. А глобалната картинка идва от там, че, както всички знаем, болниците са търговски дружества. Докато болниците не престанат да бъдат търговски дружества, целият български народ ще продължи да страда по същия начин. Тоест, Български национален съюз сме против това болниците да продължават да работят по този паразитен механизъм. Защото той генерира само проблематика, той генерира само негативи за цялото население. Подобен е проблема и в здравеопазването, както в здравеопазването, така и в образованието, защото там парите следват ученика. Ето ви същия проблем на друго ниво, но със същия ефект. По същия начин затъва и образованието, защото се мисли само за едни пари, които трябва да бъдат получени от този човек. От неговото присъствие, от неговата наличност. Не от неговото образование, не от неговото излекуване. Така че съм свидетел и на двата проблема. В областта на образованието то вече трябва да бъде много сериозно национално ориентирано и ние сме за това децата ни да се възпитават като родолюбци и както цялата здравеопасна система, както аз я наричам, така и цялата образователна система трябва да бъдат основно реформирани, за да се върнат към националните ни корени. Особено в областта на образованието проблематиката вече е много сериозна и се натрупва в поколенията. Негативният процес, който се наблюдава в образованието, вече е масова неграмотност. Масово нежелание да се учи. Масово нечещящи, масово неинтересуващи се от нищо деца. Там спасяваш каквото можеш на парче. Мисията на учителя в момента е да спаси каквото може. Изродила се е в това. Тоест, вие искате да тръгнете от образованието, за да стигнете до икономиката. Точно така. Няма как икономика да се прави, т.е. ние не можем да надграждаме една липсваща база. Значи, ние произвеждаме в момента управляеми хора, лесно управляеми, лесно манипулируеми, лесно плашливи хора. Нали? Т.е. тези хора са удобни на системата. Български национален съюз е за това да промени системата. Ние не желаем и няма да се вместим в нея. Не това е нашата мисия. Тази система е порочна, тя убива България. Да продължим с икономиката и с вашите идеи там. В икономиката тези реформи, които съм определил, че трябва да се случат, е първо ефективна борба с пълзящата инфлация, за която така и не се говори. Темата основната сред обществото е COVID, сертификати и така нататък. Докато цените наистина се увеличават двойно и тройно. Желязото е увеличено 3 пъти. 300% увеличение имаме от началото на годината. Това означава обезценка на хора, спестяванията на гражданите и отново докарване до бедност. Една от мерките, които смятам, че биха могли да приборят това, е създаването на свободни безмитни зони. Но тези свободни безмитни зони да не са такива, каквито са сега бутафорните в Бургас и Варна, а такива, каквито са в Дубай и Шанхай. На територията на целите градове, на индустриалните зони, пристанищата и летищата около градовете Бургас и Варна. Това би превърнало Бургас и Варна в основен претоварен и прекупвателен център на Черно море и център за траншипмент, което би увеличило привлекателността на инвеститорите към
българските пазари и да използват, по този начин ще има доста по-голям стокообмен. Съответно и по-голямо плащане на данъци, защото метата не са единствените данъци, които, единствените такси, които влизат в държавата. Следващото, което е за съдебната власт. За съдебната власт смятам, че непослушното и най-послушното човече и може би тази система, която най-много дължи на съдебната система, е прокуратурата. И основният проблем при нея е субординацията, т.е. способността на горестоящия прокурор да отменя актовете и да се намества в работата на наблюдаващия прокурор, като да го заменя или да му назначава допълнително наблюдаващи прокурори. Това води до неразследване на престъпленията, до спиране на водени до сега разследванията. Другия вариант е, ако не бъде примахната тази субординация, да бъде изведена прокуратурата от съдебната власт и да бъде установена в изпълнителната. По този начин ще падне нейната тежест пред съда. Следващото нещо, което смятам, че трябва да се направи, е трябва да има сериозна реформа в двете комисии, които отговарят за защита на конкуренцията и защита на потребителите. Тези комисии в момента са едни бутафорни и те не извършат абсолютно никаква работа. В момента България има един огромен картел. Наистина, има световно увеличение на заплатите, има инфлация в целия свят, но тя не е така в такива размери, в каквито в момента България. България има спекула и картел. Никой не прави нищо срещу това. Нямаме антимонополно законодателство, нямаме работеща комисия за защита на потребители, комисия за защита на конкуренцията. Затова има такава спекула в доста сектори. Примерно в... Става ви една минута само да добре, ви напомня. Добре, само тогава да спомена. Другото, което е за образованието, да не се прикарва с джендър идеологията. Другата тема, която е много важна за мен, е миграцията и Македония. За миграцията трябва да се направи сериозна реформа към разбиване на вътрешните престъпни фракции в гранична полиция, които в момента покровителстват прикарването на мигранти. Съответно да имаме балансирана позиция с Република Турция. Само за Македония да кажа набързо. България в никакъв случай не трябва да се отказва от ветото си срещу Македония. Защото Македония винаги е била тема номер едно пред политическата класа след освобождението. Да, докато те не примахнат от учебниците си израза български фашисти, не включат в учебниците си уроци за избиванията, интернирането, вътворяването в лагери на българи след 1944 година и закон за жертвите на закон за защита на македонската национална чест. Времето ви изтече. Да, разбрахме, че господин Незамов има амбицията да промени цялото българско законодателство. Вашата партия къде се фиксира в това? Откъде би трябвало да се започне? Нашата партия се фиксира върху това да промени абсолютно цялата система, както вече споменах, т.е. законодателството в абсолютно всичките му сфери. Тоест, по отношение на икономиката искам да се хвана за една негова мисъл и пак във връзка с образованието. Тоест, при нас, ако един ден ние спечелим и започнем управлението на България, няма да има неработещи хора. Това категорично. Имаме ясна идея как това да се случи, но хора, не ходещи на училище, съответно нямащи бъдеще и присъстващи паразитно в българското общество, при нас това няма да се случи. Категорично. Ако тези общности не желаят да се образоват и да учат, това повече няма да се търпи, те просто няма да бъдат част от българското общество. Ще бъдат така или иначе намерени начини те да присъстват пълноценно в него. По отношение на НПО-тата, да, чужди НПО-та в българската държава повече няма да присъстват и няма да управляват политическите, икономическите и културните процеси на България. Категорично. По отношение на външната политика, България винаги ще държи на националния си интерес. Нещо, което в момента не прави по много направления и само по отношение на македонския въпрос се отстоява категорична позиция. Но България в момента няма суверенитет. Всички знаем, че тя е сведена до една колониална държава. И това, каквато и да е цената, трябва да бъде прекратено. Благодаря ви. Останаха ви под около 30 секунди да се обърнете към вашите избиратели, към тези, които искате да привлечете. Заповядайте. Искам да се обърна към българския народ. Не казвам българските избиратели, към българския народ, защото аз вярвам, че все още имаме български народ. Искам той да се консолидира като такъв,
И ако избере нас, то да знае, че избира защитници на националните интереси и на връщането на България към българщината. Благодаря за вниманието. Искам да се обърна към всички ваши зрители и искам да им кажа, че аз съм сам човек, независим кандидат, затова главно разчитам на хората, които са решили да гласуват само за президент и да оставят бюлетината за Народно събрание празна. А тези, които са решили да направят това нещо, нека да отбележат номер 37 в Бургаския регион, защото смятам, че да се внедри един сред тях, който не е като тях, би било голяма полза за избирателите. Защото най-малкото ще им преча и ще разкривам техните схеми и ще им искам обяснения за всички конкретни случаи. Ще имам тези възможности като при парламентарен контрол към всички министри. И да. Можете да бъдете сигурни, че хич няма да ги жаля и мисля, че поне това вече съм го доказал. Тези, които ми следят, мисля, че го знаят. Благодаря ви за участието. Успех ви пожелавам. Госпожи и господа, това беше предизборният диспут от студиото във Варна. Следете предизборната кампания и в програмата, и в сайта на Българската национална телевизия. Спокойна вечер! Купуването и продаването на гласове е престъпление.